Съюз на българските филмови дейци, който е много стара организация, която се преструктурира естествено от 1945 година, решава, че има нужда от подготвени асистент-операторски кадри за игралното, документалното и научно-популярно кино. Тогава господин Васил Халялчев, който е френски възпитаник и член на управителния съвет на Съюза на филмовите дейци, започват да правят постъпка за изпращане в Москва или за откриване в академията в Москва на задочен курс за оператори. И естествено и Българска национална телевизия, тя се присъедини към това благородно дело. И тук в София дойдоха преподаватели и трябваше да положиме кандидат-студентски изпит, който е регламентиран по статута на ВГИК, който представляваше теоретични изпити по физика и показване на фотоси, доколко умееме да справяме с тази дисциплина. И разбира се, аз за колегите от игрална студия не мога да кажа, не знам, но ние от телевизията бяхме 5 човека, т.е. 5 човека издържахме изпита и заминахме. Обучението беше, според мен, доста тежко, защото нямаше никаква прошка за нас. Значи 3 месеца беше задочното обучение в Москва, като най-страшното преди това беше, че тъй като сме задочници, по всеки един от дисциплините, по всеки един от предметите, ние трябваше да напишем преди това доклад. Който доклад естествено е на руски, който доклад естествено трябваше ние да го напишеме, който доклад получавахме от Москва оценки, преди да заминем на сесия, и някой път в тези оценки се получаваше следното становище на преподавателя. Цитирам: задачата на студента е да напише, а не да препише. Вие сте преписали от учебника на еди кой си страница, еди си коя. Това е един много стар институт, който от 19-та година фигурира. Моите преподаватели бяха тези, които бяха направили фактически съветското кино. Във всичките му нюанси. Значи Евсей Абрамович Йофис, това е прочите, който е по лентата, който прави и съветската лента, Свема, по техниката, по осветлението. И разбира се, най-страшното беше дисциплината фотокомпозиция, което се учи първи курс. Нещо, което ме направило силно впечатление, това беше, че особено държаха за операторите физическата подготовка. Бяха направили едни изляти от чугун камери и в часовете по физическо тичахме, защото тогава беше януари, задочници, тичахме в един салон, в който имаше греди, полоси, препятствия и така нататък, и тичахме с тези изключително тежки чугунени камери. И ми се виждаше много утопична тази идея тогава, но по-късно разбрах, че това е абсолютно необходимо за оператора, абсолютно необходимо да има физическа подготовка, абсолютно е необходимо да борави с камерата като трета ръка, абсолютно е необходимо това да бъде, ако иска наистина камерата да бъде субективна, да има нещо интересно. И един оператор от телевизията, ако не може да борави с тази камера, плюс това не забравяйте, че тогава камерите бяха тежки, не са като сега дигиталните камери. Разбира се, най-големият страх ми беше, там всяка година учебна се приключваше с игрален филм или с документален филм, според това в кой курси, и разбира се, дипломната работа е филм. Моята дипломна работа беше "Баща ми е бояджията", който филм възпроизведе много силно впечатление на колегите, а филма се прожектира в актовата зала, която е на там огромна зала с 250 места, където са всички студенти, вътре няма преподаватели и само студентите да критикуват за това как се направил филма. А както знаем, студентите са твоите колеги са най-големите критици, защото мислят, че и те могат да го направят това нещо. Този мюзикъл произведе много силно впечатление и в моите преподаватели, защото тогава те се готвиха и те да снимат мюзикъл един "Нощите на Вирьовския квартал", а мюзикъл е много трудно да се снима. Самата организация на
подготовката на мюзикъл е много трудна, защото освен, че първо трябва да има сценарий, трябва да се напише музика, по музиката трябва да се напише стихове, по цялата тая работа трябва да се намерят хореографии, тези хореографии да направят репетиция и на базата вече на готовата хореография да се направи разкадровката, т.е. работната книга идва чак най-накрая. Това е една доста трудоемка работа и може би за това баща ми Бояджият остана първи и единствен мюзикъл. Казва мюзикъл, не е музикален филм, защото музикален филм, нали, е много по-лесно. Вече е много трудно да правим аналогия в обучението, защото ние вече от 2000-та година сме в дигиталната епоха. Там се изучаваха предмети, които бяха гарантирани за тогавашната технология на киното. Значи, това е синстометрия, наука за лентата, експонометрия, но, например, цветовидение, наука за цвета и как да работим с цвета, как да балансираме с цвета. Това също трябва да се изучава тук, независимо вече какъв е носителя. Дали е дигитален или аналогов. Общо взето философията на изображението, композиционният строеж на изображението, отразяването на светлината, владеенето на светлосенчестия портрет или на тоналния портрет, или на преминаването от едно драматургично време в другото драматургично време посредством операторските приеми, това е задължително да се изучава. Защита на дипломната работа за мен ми свиня много интересно, много странно, много любопитно, изпълнено с много трепет и много страх, разбира се. Преди това, може би 2 седмици, що ли 1 месец преди това, цялата тази защита минава в разговори с моите преподаватели. И те утвърждават, хвалят или не хвалят. Случай при мен така общо добре беше. Става дума за преподавателите и мастера, който му беше. На мен мастерът беше Роман Илин. Един млад преподавател, много амбициозен, експерт тогава в телевизионната дейност. А самата защита, аз не знам защо трябваше да купя 11 бутилки шампанско и да ги занеса в стаята на преподавателите. Това винаги ме очудило, що 11, не са примерно да кажем повече, като примерно да кажем топовните салюти на ООН. Защитата минава само единствено след прожекцията. Дипломантът се изправя на сцената преди микрофон и почва да отговаря на въпроси на студентите. Ама вие как може така да го снемете, на какво прилича това, как, нали, разбира се, колкото са по-малки курсовете и толкова с по-амбициозни въпроси задават. След което, естествено, дипломанта благодари на колегите за въпроси и отива там в малката стая, където е депозирал това шампанско. И разбира се, там вече се много веселят преподавателите и те поздравяват и казват заповядай, вие сте готов и така нататък, и така нататък. Това е церемонията, която се помни за цял живот, защото е изпълнена с много емоции, с много страх, с много вълнение и разбира се, накрая с хепи енд, с много усмивки и любов.